уважаеми родители и гости на нашето тържество. Измина един отборен етап в нашата подготовка, без който ние научихме да четем и да пишем. Без този етап не можеше да се върви напред и нагоре. Аз искам да благодаря на всички, които вложиха толкова труд и старание, за да постигнат желаните резултати. Пожелавам на всички много здраве, успехи, успешно завършване на тази и следващата учебни години. А сега давам думата на директора на училището, госпожа Станкова, за кратко приветствие и подарък от името на училището. Скъпи първокласници, драги родители, уважаеми гости! Радвам се да ви приветствам с този, надявам се, щастлив за ваш момент. Вече вие знаете всички букви от българската азбука, създадена от двамата солунски братя Кирил и Методий. И надявам се, всички можете вече да четете. Нека за вас този ден да остане наистина във вашите сърца, да бъде един щастлив миг и нека книжката стане ваш добър приятел. Защото тя ще ви научи на много неща. Ще ви отведе в близки и далечни страни. От нея ще научите много за всички страни, които се намират далеч от нас, за хората, които са живели преди нас и които ще дойдат от бъдещето. Обичайте книжката така, както обичате своите родители, но не забравяйте и хората, които с много труд ви научиха на първите букви, на нашето А, Б. Това са вашите учители. Носете ги в сърцето си, редом с близките си. Защото макар и понякога много строги, понякога не винаги справедливи към вас, но те наистина много ви обичат и са искали наистина да постигнете много в този живот, за да станете наистина високо образовани, ученолюбиви, много силни в този живот и да можете сами да се справите с неговите трудности. На всички желая много здраве, много бодрост, жизнерадост и много-много успехи във всяко едно начинание. Желая ви наистина един щастлив път в пътя на науката, който се открива пред вас за бъдещето. Нека първокласниците по един да идват тук да си получат подаръка. Чудната страна на науката. Буквичката не стои сама. Буквичката не стои сама. Търси си другаче, като първоваче. Търси си другаче. Чата, о, е
Утро, моето училище широко разтваря пред си разлява сладкогласно звънче. Моя чим е второ място да седна и да започна неспокоен и нужен труд. Черната дъска е като екран на вълшебните ми видо. Готов да ме поведи към непознати светове, където има безброй песни, мудри приказки, нерешени задачи и смели открития. Чувам за тебе се шепота на кратко членци. Чувам за част сърце на верния приятел. Имам България, имам зелена и щедра родина, която ме обича и радва в мен. Тя иска да ме направи умеча сина и достоен свой гражданин и стопанин. Уважаеми гости, мили родители, добре дошли на нашия празник. Всички букви знаят. Всички букви зная, мога да чета, те ще ми разказват всичко за света. Сладко ми нашепват, истина една, бежно да обичам родната страна. Всички букви зная, мога да чета, имам си прозорче, свет към света. Брат Кири Методи, всички букви вече знам, звънката им реч ме води по света голям. Срещу ме разброй герой, дъх по имам светвам, всички пътища са мои, по света голям, мой са цвете и птиц. Ние им се радвам сам, кача с моите браслици по света голям. Буквите като речица тичат, скачат, нас превалят, су се хватат за ръчит, су се криете с буквар. Не играйте днес на жмичка, мои буквички добри, ще ве събера за мичка, ще ме проброя дори, зная всички ще 30. Аз, който съм дошъл на тази подлагана земя, аз, който трябва да се грижа и да сглобявам тази земя, аз, който трябва да пазя тази земя. Бъз значи България, България, която ми даде букет на хилядите надежди. България, която ми даде златното слънце, мартиното на полуцвете. България, която ми даде сребристо лъче, да се радвам на живота. България, която ме обича и заради лъче, да иска да ми направи умни мисли, и слънце, отправя ми и капал. Три букви, А, Б, В. Три букви на помощта, на които режам славата. Аз бярам темпа, мен. Да. Не е ли скъщата? Едно голямо слънце, не топли и не свети, тогава ли всяко зръче, зръчете ключ къде. На двора в нас играе, и смей си, тиша с гана, събро си яме, защото ни обичам. Едно небе е обширно, безкрайно от нас и е. Трябва да е мирно, там слънце да живее, там тънките, там... Там птиците ми се реят, небето ги привлича и кара ги да пее, защото не обича. Съредон си всеки, небе и слънце ясно, и с майчета любима, всичко е прекрасно. Дъбните вълни прили, на приказка приличат, че майките ни мили, да много ни обичат. Тук мама в дом и слънце, небе с лента си на цвете и плод из ръце са нашата родина. България, аз пея, България, аз ричам, защото я милея, защото я обичам. Мишки, хубави скатинки, мишки, хубави скатинки, пъстрите като калинки. Мишки, хубави скатинки, пъстрите като калинки. Виждам чуната жартица и снежанка хубавица.
да сме весели. Буква ща да сме щастливи. Буква ща да спортуваме. Буква ща да пеем. Буква рън да вала да рисуваме. А буква да да дружим с децата на другите народи. Буква И пожелава на всички деца много игри. Буква Г да пожелава да сме здрави. Аз изучих вече азбуката цяла като пъстра китка, тя е на сърцел. А когато иска да не се говори, страница всяка книга ще разтвори. Аз обичам да чета, аз обичам да мечтая. Аз обичам да чета, аз обичам да мечтая. Имам хубава мечта. Всичко искам аз да знае, всичко искам аз да знае, всичко за света да знае. Всичко искам аз да знае, всичко искам аз да знае, всичко за света да знае. Аз обичам весела, тя е много благия, твойна песен. Thank you.
Благодаря!